Кики ми направи принцеси, бе, чат. Я вижте. Принцески. Благодаря, благодаря. Странджанката е друго, приятелю. Странджанката, сега ще обясня каква е разликата между странджанка и принцеса. Принцесата е нещо, което се прави на грил, т.е. отгоре ти нагрява самата принцеса. Странджанката е когато сложиш кайма на филия и я обърнеш на скара и я правиш на скара. Това е странджанка. Ето ти как изглежда странджанка. Ето. Виж сега. Ето това е странджанка. Ето виж. Това е, защото е била на скара. Обърната е по лице на скара. Това е странджанка. Това е принцеса. Това са две различни неща, но хората в Бургас и околията не го разбират това нещо. Не им викате така. Те са две различни неща, брат ми. Това е принцеса, това е странджанка. Две различни неща. My friends. Запомнете го. Ето ви пак. Това е странджанка. Това е странджанка. Това е принцеса. Това е принцеса. Момент. Странджанка. Странджанка. Чакай да тестваме. Чат, чакайте сега. Чат, какво е това? Я да видим дали научихте разликата. Какво е това? Точно така. Това е принцеса. Чакай сега. А това какво е? Принцеса. Точно така. Така. А това какво е? Опа, то пише.